образователния процес. Тоест, ние вече при 5 годишните преодоляхме недостига отгоре надолу. При 4 годишните го сведахме до под 1000 деца като чакащи. При най-малките при 3 годишните сега в момента, по данни в момента, е около 1500 недостига. Разбира се, при яслените групи там е много по-голям недостига и той трудно ще бъде преодолян, затова са необходими години. Понеже по тази тема винаги сте била откровена, дори имаш случай, в който бяхте готова да се разделите из поста си, като бяхте заместник. Виждате, усилията дават резултати. Това да кажем честно, колко деца ще останат извън възможност да бъдат на яслена детска градина? Това е динамично число и ми е трудно да прогнозирам. Затова за мен е важно записването започва за първа група. Около 2000? Очаквам да е под 2000 за първа група, подчертавам. При яслите не мога да прогнозирам, защото там ежедневно се регистрират, записват. Тоест всичко това може да бъде видяно, между другото, на информационната система, която работи съвсем в режим постоянен. Така че всеки, който желае, 20 нови детски градини. 21 дори в момента се изграждат за тази година. Това са цели съоръжения или са пристройки към сега съществуващи? Това са различни. Имаме и чисто нови детски градини и нови сгради. Всички те обаче са нови сгради. И това са нови групи. Ние ги отбелязваме и оценяваме по броя деца, които могат да бъдат настанени. Новите сгради са наистина много красиви. Миналата седмица открихме в Слатина 3 групи в една нова сграда. Тази седмица след 2 дни предстои в Долни Лозен. Между другото, имаме вече квартали в София, в които няма недостиг. В същото време имаме такива с доста натоварени и с голям недостиг, като Люлин, Младост. Центъра продължава да бъде много натоварен район. Няколко думи за кучетата. Обаче сега от друг аспект, друго недоволство се заформя, че от 9 до 18 часа имало идея да се забрани разходката по паркове, детски площадки на домашните кучета. Собствениците на домашни кучета казват, ама там ще бъдат необезпокоявани бездомните. Откъде на къде нас ни лишават от възможността? Аз лично смятам, че това трябва да се промени. Това е стара наредба, която фиксира часовете. То дори няма смисъл вече. Важното е, че районните кметове вече определиха, повечето от тях определиха местата за разходка на домашни кучета. Има. Аз живея близо до Южния парк и от много години зная алеята, по която може да се разхождат кучета, по която има и съоръжение. 9 до 18? Не, казвам, че това е част от старата наредба. Тя трябва да бъде променена. Важно е да се разхождат там, където са определените за това места, но много по-важно е да почистваме след кучетата си, защото там на същото място се разхождат и нашите деца. Аз не знам някой да е глобен за това, че не почиства. Вече има глобени. Столичният инспекторат има много сериозна програма за санкции и глоби. Ежеседмично отчитаме тези резултати, включително и за регистрация на домашни кучета. Между другото, процесът с регистрацията е много, много сериозен, много силен в момента. Колко 200 да има регистрирани? Над 1300, ако не се лъжа, да не ви подведа, защото си спомням, че около 200 бяха миналата година. И колкото и да е странно, таксите, те са много ниски, но таксите от кучета, събираемостта до момента е 3-4 пъти повече от цялата минала година. Този процес аз очаквам да продължи и това е важно, защото знаете, че най-големият проблем на бездомните кучета е поколението на домашните. Много хора, за съжаление, оставят малките кученца, новородените на улицата или някъде в крайните квартали. Не знам дали децата или кучетата са повече по градинките. Има един такъв проблем, при който включително градинка, ремонтирана неотдавна, не знам дали при вас или при господин Борисов, беше Свети Седмочисленици, асфалтирана с цветя, с пейки. Оказва се, че много хора без дом или хора, които просят, имаше и хора с откровенно агресивни проблеми на психично заболяване, се настаняват там и не знам какво стана с идеята ви за общинска полиция и тя какво може да направи. Защото това са хора, които имат нужда от помощ, създават проблем на останалите. Ще ви дам един пример. Общинската полиция се организира в момента. Ние вече подадахме проект за наредба в Министерство на вътрешните работи. Очакваме отговора. Задачата, която сме си поставили, е втората половина на годината вече да започне да се структурира, т.е. през 2011 наистина да действа ефективно. Какво ще правиш? Имате общински полицаи в парковете и градинките, около големите спирки на градския транспорт. Грижата за трафика и грижата за спокойствието на
на гражданите от тази гледна точка, включително подлези, градинки, кръстовища. Трафика как ще го правят? Те могат само да го наблюдават. Контролиране е важно, защото и сега, и в момента, ако отидете, ще видите на забранени места за спиране паркирани автомобили. Аз ще дам пример с Раковска, защото минавам често оттам. Въпреки усилията на КАТ, там непрекъснато паркират автомобили и запушват едно цяло платно. Това безспорно пречи на кога ще има в София, госпожо Фандъкова? Нямат къде да спират колите. Така, трудно ми е да отговоря на всичките ви въпроси, защото няма достатъчно възможност. Ще кажа, че вчера отбелязах, че с изграждането на метрото се изграждат и големи паркинги, и то в централни места. Ще дам примера с ЦУМ, например, подземен паркинг за над 600 автомобила, на Черни връх над 600 автомобила, Централна гара около 270 автомобила. Само давам няколко примера. 1500 до тук. Кога? 2012 ще бъдат готови тези, междувременно се работи и по изграждането на други паркинги, но нека да се върна на въпроса ви за просеците, защото програмата, която започнахме с Министерство на вътрешните работи, я продължаваме. Ежедневно мобилните екипи са на улицата. 36 деца в непълнолетни и малолетни вече са обгрижени. Някои от тях са прибрани в кризисния център, някои са настанени в заведения, други са върнати в семействата. Имаме и много санкции за родители и аз вярвам, че тази мярка ще даде резултат. Естествено, че имам още много въпроси. Времето ни притиска. Пожелавам ви успех в начинанията, които са свързани с местата за паркиране и като синя зона. Това все още не е решено, доколкото разбрах. Обсъжда се, включително и с гражданско участие. Ние разчитаме на мнението на гражданите, включително и днес в кампанията за почистване на София. Откриваме информационен център на Ариана. Нека хората да се поинтересуват, да дойдат и да дадат своя принос за чистотата на града. Йорданка Фандъкова, кмет на София.